Вахиде Гюрдюм, Хазал Кая, Метин Чекмес, Чаатай Улусой, Денис Ур, Мелих Селчук и други. Огледален свят. Режисьор Мерве Гиргин. На нищо не прилича. Все си казвам, че няма да вземам повече ориз от онзи търговец, но пак купувам оттам и само си отварям работа. Пълно е с клечки и камъчета. Божичко, дано да е за добро. Почакай, стой. Мамо! Спокойно, не се страхувай. Добър вечер. Добър вечер. Жалбата срещу вас е оттеглена. Как така? Пръстенът, заради който беше подадена, се е намерил. Честито. Благодаря ви. Бог да ви благослови. Приятна вечер. Благодаря и на вас. Слава Богу. Свърши, мамо, край! Супер! Благодаря ти, Боже. Свърши с едно честито, така ли? Корай. Вярно ли е това, което ми каза за Ханде? Откъде ти хрумна да ме питаш? Вярно ли е? Какво ти казах на следващия ден? Нали се разбрахме да забравиш? Значи не се е отнасяло за Ханде. За кого тогава? Какво за кого? Корай. Мен ли ще заблуждаваш? Нали ти виждам физиономията? Кой е? Трябва ли да има някой конкретен? Това беше моментно настроение. Ти говориш за мен, но и ти не изглеждаш по-добре. С Ферия малко се сдърпахме днес. Не тича ли след нея в продължение на месеци? Какви са тези неща сега? А? Не знаеш ли от самото начало, че е по-особена? Осъзнай се. Не те ли привлече точно това, че не е лесна? Някакви изненади? Няма. Няма изненади. Няма, разбира се. А и Ферия е добро момиче. Стабилно. Какво като е особена? Като ти стане много трудно, ще спреш.
Ще си помислиш добре какво става и ако си заслужава, ще продължиш. Но ако без нужда я разкараш, а аз те познавам много добре, тогава ще си най-големия подлец. Тогава да пием, за да няма подлеци. Съгласен за истината? Браво, бе! Млъкни. Братле, това да не ти е детска игра. А? Глупак такъв. Държеше се като някоя ощипана госпожица. Провали цялата вечер. Беше като ученичка, поела по лошия път. Клиентката се почувства като маниачка до теб. Слушай, Мехмед, така не става. Или го правиш, или не. Средно положение няма. Добре, разбрах. Женчо такъв. Все ми казваш, че не можеш да ме разбереш. Сега аз не те разбирам. Ферия, какво правиш? Мамо, виж. Всичко се оправи. Да, оправи се. Както и да е. Да ти обели ли един портокал? Мога да ти го изтискам. Върлува ужасен грип. Трябва да пиеш витамини. Много витамини. Искаш ли? Не, мамо, благодаря. Ти преживя нещо ужасно, а все още мислиш за мен. Какво има, мамо? На мама, момичето. Колко добре ме познаваш. Миличката ми. Разбираш ме само с поглед. Умницата ми. Ферия, аз се тревожа за теб. Какво те измъчва, миличка? Хайде, кажи на майка си. Кажи. Нищо ми няма. Мислех си и за теб, но сега се успокоих. Ферия, момичето ми. Нали, говорихме. Разбрахме се нещо. Нямаше да криеш нищо. Какво? Премълчаваш? Да не би да си се скарала с онова момче? Майко, няма такова нещо. Престани да ме разпитваш. Тихо, не викай, дъще. Баща ти ще те чуе. И без това е сърдите, че Мехмед излезе. Ферия, спомни си. Даде ми обещание, че ще ми споделяш. Спомни си. Мамо, уча в момента. Много те моля. Не ми се тросвай така. Не дей. Приличаш на баба си. Излизам. Учи си на спокойствие. Моля. Пред блока съм. Какво? Искам да те видя за 10 минути. Всъщност, може и за една.
И 10 секунди ме устройват. Само ела. Емир, стига глупости. Чакам те пред входа. Емир, какво става? Ферия, не ме питай нищо и не ми казвай нищо. Бях се побъркал, но се оправих. Тук съм. И ти си тук. Това е единствената истина. Единствената истина. Омагьосала си ме, Ферия. Какво ще правя сега? Сякаш нищо друго, освен теб, не съществува. Аз съм влюбен в теб. Аз трябва да тръгвам. До скоро.
Мехмед, откъде идваш? А? Стана и излезе без да кажеш нищо. Не светвай. Защо? И Омер спи. Да не би пак да си се бил. Не, майко, не съм се бил. Откъде идваш? От работа. Каква работа? Намерих си в една фабрика. Ще давам нощни смени като охрана. Във фабрика ли? Защо не каза, че си намерил работа? Майко, много ми се спи. Да говорим утре. Знаеш ли какво стана? Намерили се пръстена. Оттеглили се и жалбата. Много се радвам. Най-после се отървахме от полицейските посещения. Най-после. Хайде, лягай. Наспи се хубаво. Хайде, лягай. Добро утро, мамо. Добро утро. Хайде, аз тръгвам. Виж ти, за една нощ как засия лицето ти. Казах ти, че прекалено много се притесняваш за мен. Наспах се и всичко ми мина. Тихо, Мехмед спи. Слушай, Мехмед си е намерил работа в една фабрика. Но е нощна смяна. Вече много ме е страх от нощната работа. Не се страхувай. Добре ще му се отрази да работи. По-нататък ще си намери дневна работа. Хайде, тръгвам, че закъснях. Днес ще бъда у госпожа Румиса, да знаеш. Вземи си якето. Добре. Хайде. Allahu Ekber. Semiallahu limen hamide. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Semiallahu limen hamide. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Как са шевовете, Раза? Горе-долу. Бог ми дава сили. Раза, случката с таксито много ме изплаши. Изпатихме си. Мисля си, ако успея да изплатя и да продам таксито, да се занимавам с педиторска работа. Има пари в това нещо. И теб те включвам в сметките. С таксито не ни провървя, но сега ще изкараме много пари. Сигурен съм, че ще успеем. Не е прието да се говори за пари в двора на джамията, Вейсел. Портфейлът. Портфейлът. Какво става? Портфейлът ми го няма. Сигурно е изпаднал по време на молитвата. И миналата седмица на един му изчезна портфейла. Тези крадци срам нямат. И в джамията започнаха да крадат. Не, най-вероятно просто е изпаднал по време на молитвата. Ще се върна да погледна. Наивен човек, непоправим. Божичко, какво ти дойде до главата? Много съжалявам. Ужасно нещо. Да, наистина. Защо не ни каза, Зехра? Има много приятели адвокати, щях да ти помогна. Не искам да ви притеснявам с такива неща. Хората вече съвест нямат. С лека ръка обвиняват когото им попадне. Да, лесно им е. Аз не съм човек за тях.
Нямам достоинство. Бедните си остават с унижението, а тези, които обвиняват, дори не помнят. Гюнже, не си длъжна да правиш нещо, което не искаш. Има още време. Ако не искаш, не дей. Решила съм го. Ще направя аборт. Исках само да накажа Корай. Щом и двамата не го искаме, а и аз не съм готова, няма смисъл. Няма да ме оставиш сама в болницата, нали? Няма. Зехра, Кажете. твоят проблем не ми дава мира. Каза, че бедните си остават с унижението, а обвинителите бързо забравят. Така е. Предлагам да им напомним. Как? Нека тези, които обвиняват, разберат какво са направили. Какво ще кажеш? Как ще стане? Ще поискаш обезщетение в съда. Накъде върви този народ? Започна да се краде дори в джамията. Хората не се страхуват от Бога. Все на теб ти се случва, татко. Да, само това ни липсваше. Какво да се прави? Но парите не бяха много. Само ме е яд, че ще трябва да си изкарам нова лична карта. Разбирам те. Как да не те е яд на кръците? Рза, аз реших да съдя онези, които ме обвиниха. Остави тази работа. Минало за минало. За мен не е минало. Не е. След всички проблеми можеха да кажат поне едно извинявай. Така ли се набеждават невинни хора, Раза? Стига, Зехра, не ни създавай проблеми. Съдилище, адвокати... С това ли ще се разправяме? Добре, тогава да забравим. Да оставим и да премълчим ли? Не, решила съм твърдо. Ще си потърся правата. Решила съм. Решила съм. Утре в 9. Къде си, Ферия?
Къде си, Ферия? Благодаря. И ти си изнервена. Усмихваш се. Не. Нали се бяхме видели с Имир тук, в тази болница? Седяхме на пейката отвън. Сетих се за това. Това е кошмар. Ужасно усещане. Никога няма да забравя как ме гледаше в асансьора. Как да забравя този ден? Кошмар. Твоят кошмар. Гюндже е на операционната маса, но кошмарът е твой, така ли? Не, не издържам. Много съжалявам. Аз съм буклук, животно, но не мога да видя Гюндже, когато излезе. Вземи картата ми, платете в болницата. Кодът ми е 1903. Какво е това? Ти подиграваш ли се? Ще платиш разноските и ще се отървеш? Никъде няма да ходиш. Няма да избягаш. Вземи това. След операцията Гюндже ще види теб, а не картата ти. Долен егоист. Емир? Тръгваш ли си? Да, тръгвам си. С Ферия ли ще се виждаш? Сигурно е болна. Става такива съвпадения. Ферия е болна, а Корай се е успал. Не го мисли. Извинявай, госпожо Иджлял. Не съм те търсила няколко дни. Имах си проблеми. Не, нищо, всичко е наред. Значи, сега ще направя 6 буркана със сладко, нали? Така. Веднага ще ги направя и ще ти ги изпратя. Става ли? Добре. Приятен ден. Всичко хубаво. Благодаря и на теб. Така, веднага започвам със сладкото. Този пак ли спи? Престани да го тормозиш, Раза. Нали ти казах, че е започнал работа? Няма да му се караш повече. Ясно? Ами телефонът му непрестанно звъни. Добре де. Като стане, ще види кой е бил. Ако е нещо важно, ще му се обадят още веднъж. Добре, добре. Отивам в кафенето. Отивай. Облечи се добре и се закопчай. Свърши ли? Свърши. Мина. Благодаря ти, Ферия.
Спокойно, с теб съм. Не мога да се прибера. Може ли да остана у вас? Заспа. Трябва да се обадя на Емир. Ферия, и аз ще съм по-спокоен, ако остане у вас. Седем неприяти повиквания. Вече започвам да се притеснявам. Ало, Емир. Ферия, къде си? С една приятелка съм. Преживява труден момент. Какво се е случило? Добре ли си? Аз съм добре, но беше тежък ден. Много се притесних за теб. Ще дойда да те взема. Все още съм при приятелката ми. Тази приятелка няма ли си име? Ами, аз... Всъщност, тъй като ни я познаваш... Не ти казах името и Джансу. При Джансу съм. Ядосах се, но и много се притесних. Съжалявам, имаш право. Ще ти се обадя, като се прибера, става ли? До чуване. Как си? Боли ли те? Чувствам се ужасно. Искам да се махна от тук. Добре, докторът сега ще те прегледа, ще ти предпише лекарства и се прибираме. У вас ли ще отидем? Не, вкъщи има гости. Не мога да се прибера. Мама веднага ще започне за въпросите. Как ще я погледна в очите? Тогава, ако искате, отидете у нас. Двете. Аз няма да бъда там. Семейството ти ще позволи, нали? Моля те, Ферия. Учителката ми каза, че тетрадката ми прилича на баница. Правилно ти е казала. Да си свърша работата и ще ти подвържем тетрадките. Как успя да ги направиш на парцел само за 3 месеца? Много уча за това. Да, много учиш за това. Риба на Босфора. Нагласи се. Излиза, майко. Почакай, не бързай, стой малко. Там може би няма бюфет, вземи и това. Малко маслинки, яйце, сирене и маничко масълце, защото го обичаш. Вземи. На мама, момчето. Намерило си е работа. Хайде, лека работа.
Лека работа. На нищо не прилича. Иди в стаята и донеси хартия, хайде. Такава за подвързване. Божичко! Юмер, аз съм ги подвързала! Гюндже, ако искаш, слез долу и си полегни. А аз ще сменя чаршафите. Мога да ти поръчам нещо любимо за ядене. Нищо не искам, Корай. Достатъчно е да спазиш обещанието си. Няма да казваш на никого. Дори на Емир. Нали? Гюндже, не съм казал на абсолютно никого. Няма и да кажа. Емир не знае. Не знае нищо и няма да научи. Вярвай ми. Ще легна в хола. Не искам на твоето легло. И щом дойде Ферия, излез, ако обичаш. Мамо, пак е обучение в група. Моля те, налага се. Какво е това обучение вечерно време? Прекалиха. Така е в университета. Нашата група ще работи до сутринта. Не може да не отида. Мамо, не разбираш ли? Така ли? Що ме толкова важно? Защо не ми каза още вчера? Мамо, моля те, длъжна съм да отида. Не си длъжна за нищо. Защо ще се събирате по къщите? А и какво ще кажа на баща ти? Ще измислиш нещо. Няма да измислям. Тогава просто излизам. Не може, стой тук. Къде тръгна? Гласовете ви се чуват чак на улицата. Какво става? Кака иска да спи при една приятелка. Това е последният ти шанс, Корай. Добре, ще те взема след 5 минути и ще отидем у нас. Става ли, Ферия? Ферия? Аз тръгвам. Мобилният ми телефон е включен. Както обещах, ще се прибера преди 12 вечерта. На 2 преки от тук съм. Искаш да излезеш сама посред нощ? Звънни ми да дойда да те взема. Добре, да ще тръгвай, хайде. Щом стигнеш, веднага ни се убеди и ние ще ти звъним. И си гледай телефона, чули? Хайде, приятно и леко учене. Тогава ще отида у Али. Да не останеш по-назад. Отивай, но да се прибереш за вечеря. Рза. Не се мръщи. Какво да се прави? Университет. Що ме от университета да учат там? Какви са тези уроци по къщите? Какво искаш? Тук ли да доведе приятелката си? Съгласих се, за да не й е неудобно. Но не съм спокоен. Да ти направя ли чай? Рза, чаят е свършил, ще изтичам да купя. Сега идвам. След минута съм вкъщи.
Знаеш как стоят нещата. Не е трудна работа. Захарче, и ти ме познаваш. Свърши си работата. Ето. Справи се добре. Виж, входът към къщата са тези стълби. След малко те двамата ще дойдат. Ферия, благодаря ти. Бях много груба, нали? Не. Ако не беше ти, щеше да ни е трудно. Както на Гюндже, така и на мен. Много ти благодаря за всичко. Sanki bedenimde sığıntı, yüreğim koparılmış, unutulmamış viran düşlerim. Yenilmedim daha hala ümidim var. Sözleri buysa susmayı yeğlerim yüreğini. Ролите озвучиха артистите София Джамджиева, Ани Василева, Ася Рачева, Иван Петков, Симеон Владов. Преводач Татяна Добрева. Тон режисьор Наталия Василева. Режисьор на дублажа Радослав Рачев. İnsan uzaklara bulunmasın bir daha. Esaretin böylesi makbul, anlasana. Yüreğinin en ücra köşesine al beni. Sakla beni orada, çocuk yanım bile sarıp sarmala. Kilidini sal uzaklara bulunmasın bir daha. Esaretin böylesi makbul, anlasana. Yüreğinin en ücra köşesine al beni. Sakla beni orada.